Здравейте, YouTube потребители! Днес сте с King Cross и до мен е Кросър България. Здравейте! И Матстар! О, сега. Това Матстар не го слушайте, голямо лигаве. Вейка да Кросър! Всъщност станах админ в SkyCraft. Сървъра, аз ви препоръчвам, дете имам 80 сабскрайбъра и нагоре. Доста линк в описанието на клипа, нали, към моят профил. Кросър България тук. Да, и моят сериал ще има в описанието Матстар България. Абонирайте се. Махай се тук. И добре, това ще няма да се бие. Да, моят приятел, който се казва King Cross, няма да се бие, който ми копна името Крос. Лъжи, това не е вярно всъщност. Просто ще такова, реши да направи едно информативно клипче, което ще обяснява кой е той и какво прави в Майнкрафт, как се запозна с Майнкрафт, на колко години, така, той е на 12. И върна се, да. И да, тук е Кросър България, значи казахме, че ще обясним на колко години, как се каже, това Матстар или България или как да. И чуй сега, King Cross България, копна България от мен, Крос го копна от мен. Но както и да е, не ме интересува това, нека да копна, всеки коп. Разбира се, всеки ще копне Кросър България, но както и да е, така, нека да продължим. Кросър България е един купервач от Crossfire в PvP България. Не лъжи. И здравейте, потребители, аз съм Кросър, днеска съм сам. И играем Майнкрафт както винаги. И ще го заровим в една голема докато е Кросър България от компютъра на Доблин България. И вижте какви айтами само. Кросър България.